Исус вършеше много велики неща и много хора го следваха. Той беше любящ, изцеляваше болните и получаваше в Божиите пътища. Исус беше праведен. Той не извърши никакъв грях. Исус винаги правеше това, което Бог изискваше от него. Той дойде да ни покаже Божията любов и да спечели отново хората, за да следват Бога и да ходят в Божиите пътища. Но имаше влиятелни религиозни водачи, които бяха много ревниви към Исус. Те не искаха да признаят, че бяха нарушили Божия закон и че бяха грешници като останалите хора. Техните сърца бяха закоравени и не искаха да повярват, че Исус беше изпратен от Бога. Те разпространяваха лъжи за Исуса и го арестуваха. Биха го, а войниците сложиха корона от тръни на главата му и му се подиграваха. Исус можеше да им се противопостави да ги спре, но не го направи. Той дойде на света, за да се пожертва за греха. Неговият живот щеше да бъде пожертван за греховете на всичките хора. Исус щеше да вземе върху себе си наказанието, което хората заслужаваха. Войниците приковаха Исус на дървен кръст. Тогава те изправиха кръста и Исус увисна на него и умря. По това време беше прието да убиват най-лошите престъпници по този жесток начин. В този ден още 2 престъпници бяха разпнати на кръст. Но Исус не беше престъпник. Той беше невинен. Не беше извършил нищо лошо. В този ден Той умираше за греховете на другите хора, а не за своите собствени. Той умираше за греховете на хората, които бяха живи тогава, но също и за греховете на хората, които щяха да живеят след това. Неговата смърт отнема греховете на всички, които искат да се обърнат от техните грешни пътища и да приемат Неговата жертва като жертва за техните собствени грехове. Когато Исус умря, Той извърши съвършеното жертвоприношение със своята безгрешна кръв. Той заплати цената на греховете на всички хора. Бог каза, че вече не е нужно никакво друго жертвоприношение, защото Исус извърши съвършеното жертвоприношение. Противниците на Исус мислеха, че бяха успели да го погубят. След Исусовата смърт на кръста, негов богат приятел положи тялото му в гроб, който беше купил за себе си. Войниците затвориха гроба с огромен камък. На третия ден, рано сутринта, няколко жени отидоха при гроба, за да изпълнят подобаващия погребален обичай. Те се изненадаха, когато намериха камъка отместен на страна, а Исус го нямаше вътре. Изненадата им беше още по-голяма, когато видяха 2 ангели, които им казаха, че Исус е жив. Тези пратеници от Бога им казаха много ясно, че Исус възкръсна от смъртта. След като възкръсна от мъртвите, Исус посети някои от своите ученици. Той разговаря с тях и яде с тях. Тома, един от неговите ученици, чу за него, но не искаше да повярва, че Исус е жив. Той каза, докато не видя раните от пироните и не се докосна до него, няма да повярвам. Исус посети своите ученици отново, когато Тома беше там. Исус се обърна директно към Тома, а той падна на колене пред него и този път повярва. Исус му каза, ти повярва, защото ме видя. Благословени са тези, които без да видят повярват. След Неговото възкресение, Исус ходеше след хората за около 40 дни. Много хора го видяха и се увериха, че е жив. Сега беше време вече за Исус да се върне на небето. Той извърши работата, за която беше дошъл на земята. Исус каза на своите последователи, че те трябва да отидат и да разкажат на всички хора по целия свят,
какво беше извършил Той за човечеството. Тогава Исус се издигна от земята и се възнасяше все по-високо и по-високо, докато се изгуби в облаците и изчезна от погледите на хората, които го гледаха. Точно тогава се появиха два ангела. Те казаха на учениците, че един ден Исус ще се завърне обратно по същия начин, както си отиде. Сега Исус е на небето и приготвя място за всички, които вярват в Него и го следват. Той даде възможност и на нас да дойдем при Бога. Защо Исус умря на кръста? Исус умря, за да спаси грешниците от наказанието на греха. Исус не извърши никакъв грях. Той умря, за да отмахне греха, който ни отделя от Бога. Кръстът ни напомня за това, че Исус е безгрешното и невинно Божие агне. Той се пожертва за нас. Когато ние повярваме в Исуса и се покаем, Бог ни прощава греховете. Ние ставаме Божии чада и Негови приятели. Когато Исус беше на земята, Той говореше така, че хората да могат да разберат Божиите пътища. Той поучаваше, че има два пътя. Всеки човек започва от широкия път на греха, който води към погубление и наказание. Ние всички сме съгрешили чрез дела, които са неприятни за Бога. Исус каза, че ние трябва да изоставим широкия път и тръгнем по тесния път, който води към Бога и небето. Единственият начин да тръгнем по тесния път е чрез Исус. Ние можем да направим това, което трябва, като се покаем от своите грехове и приемем жертвата на Исус на кръста. Защо да не му кажеш от сърце: Господи, Ти си велик и свят, но аз съм грешен. Аз изповядвам моя грях пред Тебе. Аз вярвам, че Исус умря на кръста, за да заплати моя грях. Моля Те, прости ми. Измий моето сърце и ме направи Твое дете. Аз искам да следвам пътя на Исуса и да дойда и да живея с Теб в рая, когато умра. Благодаря Ти, Татко. Амин.